Васил Априлов. Той е една от най-значимите личности в българското възраждане и основател на първото българско светско училище. Активно работи за развитието на образованието и културата в България, подкрепяйки развитието на българската литература и наука. Той използва значителна част от своето състояние за подкрепа на различни инициативи. Дарява средства за изграждането на училища, библиотеки и други културни институции. Първото българско училище, известно като Габровското или Априловското, и е първото по рода си, което използва българския език за преподаване на светски предмети. Априловската гимназия в Габрово продължава да функционира и днес като едно от най-престижните училища в страната. Преди смъртта си завещава на общината в Габрово значителна сума, с която да се построи и поддържа нова сграда за училището. Васил Априлов остава в историята като един от най-важните български просветители. Неговото име носят множество училища и културни институции.